Да ви кажа и да ви кажа и да не ви кажа, не знам как да го направя това. Все едно, търсех нещо да изпратя, за да го покажем, но ще ви го разкажа от вестник Политика Белград, тъй като в момента сме във втората част на разговора и тя е свързана с това, кой стои зад протестите срещу Вучич. Та в Политика Белград може днеска да се открие публикация, че под портрета на Александър Вучич, ще го познаят колегите, ако могат да се справят, тъй като аз технически нещо навлязах в сложни територии на прехвърляне на текстове. Избори Уюно или Идочек пролеча е заглавието. Тоест, става дума за това, че ръководството на Сръбската прогресивна партия, която е ръководена от Александър Вучич, е взело две решения. Първо, Вучич да не влиза по никакъв начин в преговори с Бошко Обрадович или с Вук Еремич, които са лидери на сръбската опозиция, в момента обединена под формулата Съюз за Сърбия. И второто, до което са много близо като решение, както посочва публикацията, е, че избори предсрочни може да има през юни или идната пролет. Това означава, че Вучич контролира положението в Сърбия, нали така? Безспорно има политическа турбуленция в Сърбия, но тази турбуленция не е по-различна. Ето го. Браво, отлично. Да. Ето е публикация. Тази турбуленция не е по-различна от онази, която се появява след всеки самолет, който лети към определена цел. Да. Ако друг самолет попадне в подобна турбуленция, не се знае какъв ще бъде изхода и никой от пилотите не желая да попада в турбуленцията след летящите самолети. Сега, в турбуленцията след полета на Вучич, да му повярваме, че е към Европа, да, се създава турбуленция, в която се завъртат много фактори на политическия живот в Сърбия. Както споменахте, да, Демократическата партия е една от водещите. Партията Сръбски покрет Двери на Милош Обрадович също активно участва. Бошко Обрадович. Да. Което ни принуждава наистина да помислиме някакво белградско пролече ли се задава, това продукт, сръбски продукт ли е, или има влияние на външни политически сили. Можем да си помислим, че в Сърбия политическия живот има някои особености, които трябва да се познават. Това, което се случва в Белград в момента, не е нещо ново. Ние помниме в близката история подобни протести, в които участваха примерно Вук Обрадович с неговата партия, беше арестуван, хвърлен в затвора. Социал-демократическа партия беше. Вук, не, да, Вук Драшкович. Вук Драшкович. Драшкович, който... Иначе Вук Обрадович после. Бог да го прости. Вук Драшкович идваха от Франция, съпругата на Митеран, ако не се лъже, дойде в Белград и се моли на... моли се на Слободан Милошевич да го пусне. Тоест, един здрав отпор на протестиращите и не по-малко агресивен отпор на протестиращите против властта. Ако се помъчим да видим какви са лозунгите на протестиращите, ще видим сред тях, да, има антиевропеизъм,
има против корупция на властта, някакси обичайни неща за всяка политическа картина, където и да е. Ако се направим труда да проследим каква партия е на Обрадович партията, той е един млад човек и партията му е сравнително нова. От 12-та година е регистрирана и той е увлякал след себе си млади хора, което наистина предизвиква интерес, любопитство, да видим каква е доктрината на партията, какви са позициите на партията. И ще се натъкнем на една много позната картина от политическия живот на Сърбия. Тук присъства и на Югославия, разбира се, респективно. Тук присъства един известен сръбски национализъм, в който, как да се изразим внимателно, който се има два компонента главни. Той е етнически. Знаят много от зрителите, че още Гарашанин и Вук Каражич залагат този етнически национализъм. Но другата част е светасавизма по Свети Сава, един религиозен клерикализъм, който е на основата на православието, които композират основните позиции на тази партия. Спирам се върху нея, защото тя е активен участник в протестите. Те заявяват открито, че са за национализъм, че са антиглобалисти, че са антиевропеисти и че в основата им седи приоритета за водещата роля на православието. Тоест, тя повтаря движенията, политическите движения на една радикална партия, която също познаваме добре на Шешел, но това е някакъв нов радикализъм, който черпи сили от същите. То не случайно там е и тази Демократическата партия на Сърбия, на Коштуница на времето, сега е друг лидер. На Коштуница. Милош Йованович, мисля, че... Който, между впрочем, до каква степен национализма седи в основите на всички политически доктрини, говори факта, за който споменахте, че всъщност Коштуница се отцепи от Демократическата партия на Джинджиш на времето. Подобни сили, които се разрастват в някаква ситуация политическа в Белград, изведоха един екип, който разстреля Джинджич, помняме. Да. Министър-председател, всъщност той беше президент тогава. Премьер беше. Да. 2003 година. Президент беше Коштуница. 2003 година, да. От същата тази партия се разви партията на Коштуница, за който всички признаваме, че е националист, може би умерен националист, може би не е като Шешел, но ярък националист. Виждаме, че в протестите, след като изчака известно време, се включи и партията на Шешел, която е добре представена в парламента сега, в скупщината сръбската. Тоест, той изчака да се стигне до годишнината от ударите по Югославия 99-та година и да развее знамето на... Но Шешел, аз говорих с него тук, да, и каза, че тези, които Съюз за Сърбия, всъщност казва, те са под западна диктовка на посолствата на Великобритания и на Съединените щати, според Шешел, нали? Това е неговата версия. И дори каза комплименти за Вучич, защото казва той защитава интересите на Сърбия, не даде Косово, не призна независимост. Така че много е особено. Правят си особен вид легитимация. Аз бих казал, ето това, което вие развивате за национализма като генезис и на тези протести,
Там, където има национализъм, има и идея за противопоставяне, за някакъв вид сепариране. И до голяма степен си мисля, че не западни сили контролират съюз за Сърбия, а ако има външна обвързаност, тя е по-скоро с Русия. Ако сме честни и изложим вижданията си, усещанията си по-скоро, би трябвало да заявим точно това. На пръв поглед сръбската общественост политически е разделена много тежко. Има регистрирани над 150 партии. Но ако се прегледат позициите на партиите по всичките въпроси, които са актуални днес, а това е политика, икономика, търговия, култура и прочее, ще видим, че всички от тях, подобно на Турция, всички от тях се кълнат в Ататюрк, а всъщност воюват без да подбират средства един срещу друг, когато става въпрос за власт. Вучич очевидно се чувства уютно в скупщината към днешна дата. Партията му. Партията му, разбира се. Да. Не се чувства, предполагам, застрашен, освен за сваляне от власт, освен от подобни действия, които са в някакъв смисъл и антиконституционни, силови действия на улицата. Т.е. опозицията, онази опозиция, която се чувства с възможности да управлява Сърбия днес, разбира се, че ще намери аргументи, за да противостои и да по протестите казват, че е предател Вучич. Предател? На кое е предател? На какво е предател? След като той не направи нищо, за да задълбочи негативите от политиката на Сърбия, Югославия респективно, до днес, а точно обратното. Той ангажира страната в една пробалканска политика, която отговаря на нашите интереси. Разбира се, че е ориентира към Европейския съюз. Да, той не се отказва от едно отношение към Русия, което може би смущава много наблюдатели. Това е логично. Но ние веднага трябва да си дадем сметка, че Сърбия дължи не по-малко внимание от нас към Русия, ако трябва да илюстрираме подобни връзки, защото тя също държи началото на освободителния си процес на една война между Русия и Турция. И Сърбия в цялата си история, след като е била автономия, след като е била държава, след като е била в Югославската федерация, не е изразявала крайни воинствени позиции срещу Русия. Да, Югославия държеше една еквидистанция между Съветския съюз, да речем, и западния свят, но не са стигали до конфликт. Сега не трябва да ни изумява това, че те купуват самолети от Русия. Това не означава, че предполагам, че Вучич се е отказал от европеизма, че е станал... Той се отказва от НАТО, между другото, и категорично казва, ние никога няма да бъдем член на НАТО. Но да, от Европейския съюз не се е отказал. Аз предполагам, че той го заявява това нещо, за да успокои подобни кръгове, които го обвиняват в предателство по тази теза, защото виждам сега, че опозиционната демократическа партия привлича генерали, запасни генерали, запасното воинство от трите вида въоръжени сили. Това на Джинджич партията, демократическата, не на Куштуница, ДСС. Не, на Джинджич партията, на Мичунич. Не безизвестния, който е... Мичунович, който го помним всички. Да. Той даже е почетен член. Драго Люб Мичунович. Той е почетен член на партията в момента. И сега гледаме по протестите. Има привлечен един бивш замкомандващ военновъздушните сили пилот. Има един военноморски офицер, генерал Штабен. И има и от сухопътни войски. И тримата генерали, запасни, по митингите казват, че е обида едно обръщане към НАТО,
от Сърбия. Да. За техния героизъм, който за армията, която е проявила при сблъсъците с НАТО, войната в НАТО. Ето как се обръщат нещата за укор към една власт в момента, която до някъде е ориентирана към, да кажем, към европейските ценности, без евроатлантически. Но ние познаваме много интелектуалци и във военната интелигенция на Сърбия и на бивша Югославия, които не изключват възможността Сърбия да бъде член на НАТО. Няма да е скоро. Ами, да, няма да е скоро. Така се гледаше и преди 20 години. Възможно ли е в Белград атлантически клуб да бъде изграден, но беше изграден. И се намериха сърби, югославяни, които стоят в основата на този атлантически клуб. Така че общественото мнение, да, това е настроено против НАТО, но то всъщност е разделено. Няма да спориме колко процента, може да са 80% против НАТО, но има и 70 и няколко процента. 70 ли са? Около 75. На слуки го казах, да, но предполагам, че... Горе-долу, да. Горе-долу така изглеждат нещата. И при тези обстоятелства един умен политик, разбира се, че трябва да даде подобни, да направи подобни внушения, поне докато е неговия мандат, че няма да прави подобно нещо. Какво обединява несъвместими иначе политици като Вук Еремич и Бошко Обрадович? Те са, поне от това, което аз познавам и от двамата, те са много различни. Вук Еремич, бив външен министър, беше председател на Общото събрание на ООН, прозападен. При тях, при сърбите, има едно познато движение на политиците, за което се сещаме от Чърчил. Те не са до край лоялни към партията, в която са израсли като партийни лидери, а евентуално и като, да, във властта. Разцепванията, безкрайните разцепвания на партиите, и то на основни партии, първите 3-4 партии по представителност в събранието, многократни разцепвания на крила, оглавявани от подобни лидери и дейци на партията. Помним и разкола в радикалната партия на Шешел и отделянето на, да, Томо Николич. Томо Николич. И така, това едва ли е някакъв синдром за промяна на изконните приоритети на всяка партия, ако трябва да вярваме, че партиите имат такива изконни приоритети. Националния интерес. Националния. Ако тази партия се стреми само към властта, без оглед на това действията и допринасята до националните интереси, до националната сигурност, не са изключени подобни неща. Прегледах цитиране на няколко места в Учич и в агенция Бета, тя е независима информационна агенция, и в Танюк. Нали, общото послание е, че са много близо до идеята за предсрочни избори, което означава, че това ще бъде тактически ход. Социологията му дава предимство, 52% би спечелил, ако има избори, и ще си укрепи властта. Докато в същото време Съюз за Сърбия не са единни, те нямат как да имат обща платформа. Бихме могли двустранно да тълкуваме нещата. Един умен политик сам би предизвикал срещу себе си. Да. Избори, да, в подкрепа на това, което казвате. Считайки, че в момента е удобен, за да потвърди влиянието си. Разбира се, има и други случаи, когато опозицията чувства, че в убеден състав би могла да постигне резултат, който да провокира по-нататъчната власт на сегашния премиер. Но това много често са мечти на опозицията. Да. Позната картина, и в такъв случай не им остава нищо, освен да създават хаос, силов хаос по улиците. Да. Ние познаваме реакцията на желязната леди Маргарет Тачър, която в една подобна ситуация каза,
заяви, че няма да допусне улицата да управлява решенията. С по-меки форми, мисля, да, че и в Белград управляващите се опитват да направят това. Аз благодаря за участието. Тук е времето и мястото да се разделим с идеята да се видим и чуем отново утре. Благодаря на Иван Пенков. А с това наистина продължаваме за утре. Чакаме и всевъзможни огромни, коя от коя по-огромни новини.